Welcome to Златоград. Има много муфти. Може би не си го стигнал да ни го прецакаш. Много? Много. Виж, какво става. Я. Еми, китайска работа, какво ти е спра? Може би пиши на орби, ако се случва много често. Аз направо да им го върна, какво да им пиша? Да. Добре, че го видя. Предварително да паднем малко. И сега ще превари 100 човека, не те ли струва? Само да питам, нали? Тогава направим. Минавам от там, аз не разбрах за какво точно. Значи, аз не ти направо стартираме майна. Сега ще ни дадат инструктаж. 3, успех. 24, 24. Да. Тъй като напредваме с времето, ще започне с техническата конференция. Няколко елемента, които трябва да се знаят от всички за спусканията. Тъй като има дълбоко коловози, да не се прибиете някъде. Пак повтарям, преди излизане от града и преди даване сигнал от мен, Няма да излезем просто да се загубим. Ама просто да не се загубиш с много хора. Да. Това съм го правил. Да. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Айде, успех! Айде, бачо, завърти ми до хледа. Черното. Ясно. Самар. Обичай изкачване. Да ключи на вилка.
Нищо, аз си влязох. Оказва се, че е много по-дълбока. Не спи. Гледай, поеда. Зави. Надясно, ляво. Там долу ли? Друг голям. Там е маркировката. Колко съм прост. Това е взе, че това е много грешно. Надявам се да е това да е. Да, наляво сме. Ляво минава. Задната гума е класиката такова. Доста се просто усещам. Трябва да затягам през всеко спускане. Няма никакъв смисъл. Да ви наляво сега! Мама, стига! Ляво! Не е добре положението. Физическа подготовка нулева. Трябва поне още 2 пъти през седмицата и то дълги карания. Малко почивка и вода. Да, вода тук, ако искаш кубичката. Дай да скълним трубата, ти почивай. Дай ще я държа велосипеда. Откъпи се. Вземи малко ли можеш да вземи? Това за пиене ще взема. Ще заповядайте тук. Браво! Дай, заповядайте. Златоград! Хайде! Мале, никой не бяга. Мерси. Това, мерси. Майко, как викате? Викам тук плаче, че доме бие някой. Викам, какво става? Аз направо спрех там на зъба. Стресна. Да, викам, какво става?
Чел все по никой е така лопва. Ще е много добре. Джипа тясно, след джипа тясно. Кое е дясно? Писта? Писта? Да, за тук бех и аз. Тук дългото ли сме? Да. И очилата не си служи. Много ги носи. Хората му хами за нас. Много аматьорско изпълнение. Нагоре? Нагоре? Да. Той мене ще ме превземе. Никога не мога да се биеш в планината. Извадиш ли меч, тя ще затрупа с камъни. Абе, много нагоре, после надолу, после нагоре, после надолу. Нека да е, аз да така честно, така малко разпределена сили. Прав си, ама... Минаваш ли? Дай се напълно. Цъкам от тук. Пати тракторът избрастяне. Мъката е безмилостно жестока. Това би от часа. Да, те ми казаха ми, да. Аз съм почнах. Те малко, да, в последния момент. По-скоро трябваше да застанат след мястото и да посочат. Пред, че това баш за джипите не се вижда. Да. По-скоро, да я знам. Или малко по-напред още. Да, още на предишния завой да ти кажат дългото надясно. Още едно табелка там е. Да. Ясно? И е стръмно едно такова. Да. Ако не се концентрира мой скок, ще там. Видях, че има някаква пропаст. Има ли спускане? Тук в дясно има пункт за водичка и за храна. Добре. Ако долу сте пропуснали, заповядайте при мен. Цела трапеза тук. Много добра от предишния. Не се хапал на предишния. 3409. Така ще ги замеза набързо. Не, набързичко. Аз съм като глашатай.
очилата. Направо хедшот. Добре, че съм с очила. Ей, този път си бях превключил скоростите. Почва нещо интересно. Bravo. Merci. Идваме още на юг. Надолу. Мой да се няма да е. Като караш бавно е доста по-лесно да хванеш тези маркировки и завои. Cool. Къде? О, браво бе! Ево. Това го взех много добре. Много добре.
Изкефих се. Ще да карам в този наклон. Все съм потънал. И педала как задира, още ползва. Гледай маркировките, бе, момче. Следвам примера на този човек. Да видим какво е. Да играш ли пътека? После ръща ръка долу, бе, брачи. Защо всеки път нещо ми става на това колело? Всеки път трябва да занимавам с него. Нещо фана се кара на спокойствие. Бата, този мост е на тъй кръв. Какво стана, добре ли си? Да. Ще се намеря. Здрасти. Здрасти, Здравейте! Go, go! Май се там при... Не, тук е. Пил. Аз така надясно. Да. What the fuck? Бях правил скок с колело, което значи, че става точно 10 км. След това почва търчането. Ще видим колко ще търчане. На Тасос направих същата грешка. Видях го то Хикс и си помислих,
Хикса значи заобиколи го. Значи това, значи обърни се. Пътя не е на тук. Его е. Водата. Тук само изпитания. Това може, че камерата естествено не се решила да не работи. Всеки път са към копчето. Няма никой. А тук навър. На старт финала има ли къде да се напълни? Има, там А да, старта, окей, да. старт финала има. Добре. Добре. Ба се надявам се това да е последния баир. 30 км, 750 метра. На картата пише, че 40 км последния баир. И там е спускане до финала. Много ми дойдеха тези километри. Не знам колко е денивелацията, ама чувствам се като на коме мине. Само дет не съм въртел 5 дни преди това. Шалите не за да станат на пътя, да опътват, не да се крият по беседките. Шега, ама това е положението. Не го знам къде на Изус. Не нужда да си гледам картата през 3 секунди. Да, не ще махна. Вода искате ли? Да, вода, ако може. А очилата ще ги вземете? И нека стана тука. Колко побира? Половина пи. Стига толкова. Започва втората част до атлона. Тази църквичка тук, храмче, е по пътя на К3 Ултра. Там преди 2 години го правих, кога беше, аз не помня. Много страдах тук. Сега съм в обратния път. Съм още с началото. Не знам 2 км. Най-вероятно ще тичам сам през цялото време, тъй като другите дуатлонисти вече са финиширали. Се влача. Тук продължаваме. Това ливадка. Те има. Ето значи ще има и куче.
Но не зала. Интересни спускания. Тук е за колело, братче. Защо не пускат колелото тук? Си трошиме краката по тази пътека. Не мога да разбера. Оха! Това мост е уникален. Здравейте! Се отклонявам от пътя от шосето. Видим в гората. Така че не съм единствен, супер. Но съм още в началото. Срещам, че има пункт, май. Ну, три. Да, что? Здравствуй. Как е, Михай? Вио. Уморели си? Казвай нещо. Ще те излъжа? Не. Най-точно Количка искам, количка. Добре, той водичка. Има тук сега краставичка наряза. Дай за Това ще изпиш. ме направи. Имаш ли вода за Клинчо, ако искаш. Петатник и клин по... Маргарита? Спаси му, върви в живота, отдея Михайло. Там Дясно. и отгоре в дясното има табела, една зелена, че ще видиш. Браво! Колко километра ти лишира? Айде, браво, айде ти е десете. Май ги се не се падали с колелете. 58-15. 58-15. Димитър, браво. Димитър. Митко, дай да сложим. Ето, заповядай. Това е идеално. Благодаря ви. Айде, Чао. Хората бачкат в 12 часа на обед, големата шега. Километра 620 метра. Една красива полянка. Следващия пункт остава едно много тегаво катерене и след това само спускане до финала. Който се наслаждава в една хубава полянка равна и гледай какво става. Спускандере. Нямаш абсолютно никаква представа къде си. Хоп. Някаква табелка. Свети Елена. Никаква идея какво е това място тук, но симпатично. Още, че нещо не е числено като хората, защото се спускам в момента. А пък пише, че на 10 км е пункт. А то е на горнище. Някъде има грешка в данните. Това е точката. Ниската точка на спускане. Защото обикновено са в реки. Реките обикновено са в ниското. Щом има изкачване, означава, че пресичам реката. Това като го видя този знак и лошо не става. Ето го пункта. Надявах се да има нещо повече. Поне вода са оставили. Кустенурчо. Рафаело ли си ти? Или Леонардо? Тук от 9 с колелото минах, само че наляво. Тичането е надясно.
Остават още около 2 км и нещо до финала. Айде, финални метри. Ето номерчето! Ево, маняк. Браво, честито. Сега видим, ще има ли медал. Айде, таки! Айде, ставай го на баткото! Айде! Чакай да клека. Ей, не така, бе! Мерси. Как си? Явно съм, благодаря. Браво. Мой не бе. 3, 5, 8, Колелото ви е там горе. Така ли чуш? Ще останат вече 3%. Сега да почуне, сега ще хапнеш. Не, тя прибра се, Аз видях. там ще ходя седна. Да, айде. Прибра се.